Почваме гонката. Както виждате, времето е супер. Виждат се заснежените тук планини. Да. С ловните тругари. И аз съм тук. Стане днеска страхотен филм на тема лъв. Викаме местността Попа. Любимо място за лягане на прасетата. И след малко започваме. Вече ето всякъде една легалка, къде има свинска. Тук има стари. Кучетата са тук. Добър район за лягане на прасетата. Ето го тук барон. Продължаваме напред. Има прасета в гонката. Да се надяваме, че ще идат до постовете. И ще имаме слука. Сега продължаваме да гоним напред към отсрещния баир. Тук знаем, че има присъствие на прасета. И това е много добре. Кучетата все още ни показват индикации, че има прясно, но прасетата са минали напред. Въпрос на време е да ги засечем и да стане вече интересен лова. Чува се кучето как притърсва. Малкото куче разлава. Подира. Чува се и тия стрели. Ще видим след малко какво става. Да, продължаваме по пътеката, докато голямото куче почти не прилава на сърни. Той е изчистен. Така, вижда се стълба от среща, трябва да завъртим това било. Посока стълба, под мен върви другия гонач, Здравко. Под нас са Симчо, Румен и обхващаме до язовира цялото поле. Прасета има повътре и вече ще видим какъв ще е крайният резултат след около час. За сега прекъсваме за малко и ще се включа като премина тук гъстото. Продължаваме гонката. Както се вижда, тук има стари легалки на прасета. На това ръбче много е хубаво слънчено. Зимата предпочитано от прасетата. Ето го и дерето. Тук има водичка, калище. Там се вижда влагата. Много хубаво място, но за съжаление към момента нямаме прясна индикация, че тук има прасе. Може би на следващото билце ще има легно, защото тук целият ръб е такъв. Ръбчето е доста обрасло, залисено е. С подръст обичат така кучетата залаха. Да се надяваме, че сме вдигнали по-напред прасе, станало и е тръгнало в посока на вардачите или постовете, както им казваме. Чу се изстрел. Това е от гонач, който дава направление на животното посока гоначите. Гъстото сме, така че продължаваме напред.
Ето, тръгнаха прасетата. Това е добър индикация. Това ентусиазирано пукане и викане говори само едно, че имаме тръгнали прасета в гонката. Районът е голям. Мястото, което сме обхванали, е огромно. Дълга гонка. Но ще видим с лука дали ще имаме накрая. Сега, тук кучетата 10 минути лаяха на едно място. И бат Здравко дойде да провери. Я да видим сега къде се скри от това добитъче. Тук заедно минахме, бе. Ама то там подлегналото ли е стояло, бе? А? Да. Вики, викам аз, тук не е нелегалка. И пуках. Знаеш колко спират имахме? Майка на стара. Ето тук, Валя. Не. Ти минай там. Бах ти къде се е скатал. А това... И долу имаш още една легалка. Да. И ти минай там. Да. Това е било под хвойници тука. Не бе, ние минахме, аз дойдох отдолу. Ама те въртяха кучетата сума ти време тука, бе. Ама на къде фана? Надолу. Явно е ранен, отива към язовира. Мислиш? Ето тука майстора, гоначите. Опитах ми се да го ударим, ама може и да ударя, но ще видим сега. Показва реакция, че Пиратки му мятам, няма ставане. това прасе е бронирано няко. Да няма някакво още тука. Обаче такъв атак си е намерил, просто браво на кученцата. Много добре стана. Браво, и ти се включи цялата схема тук да разлайваш. Тера са надолу върви, посока язовира. Но хубав е атак. Хубав е атак, да не мога да вдигнем пресета. Да, двамата се събрахме. Ял Смивка, майстор гоначите, дигат прасета. Ама назад се връщат. Назад, напред. Важното е, че прасето се вдигна. А ти от тук ли? Приключи тази зигонка. Сърни гони. Ела тука! Бароне, ела тука! Ела тука! Сърнички му. Сърнички сега накрая вдигнаха. Гонката приключи. Прасенцето най-вероятно го изтървахме. Знаете разказа малко преди това какво стана. Като цяло успешна гонка. Имаше прасета. Заиграха с някаква сарна, но ще свършат. Така. Ето го Ангел, идва от постовите. Ангеле, нещо излезна ли ти, бе? Добре. Залива? Да. Дорумен там, бе. Не, бе, отдолу в едно заливче, във водата го дава. Във водата? На ръба, бе. Че какво да прави във водата? Я да Не видим. знам. Ай, къде е отишъл? Виж къде си. Не, то на ръба, то там няма. То просто е паднал в язовира, сей. Вода на ръба. Не мога да Викни го от ръба. Така, и успешен ни беше лова. Сега ще го спрем малко. Кучето да гони. Сърни. И така, добре. Ето отиваме към джиповете. Виждат се по-отгоре, къде сме паркирали. Ще направим малък разбор и ще
ходим на втора гонка, както се вика. Втората гонка е, се надяваме да имаме успех и слуг. Сега Бушнаков, вече сме пред джиповете. Да видим сега. Нещо имаше ли, нямаше ли? Прасета, 2 сърни. Еми, съжаление, ние ги изпуснахме прасетата, както винаги. Ял снимка, Лика. Добре, тук ми се стори, че пукаха, ама кои са? Не знам да са пукали. Ей, как? И аз се не пукал. Няма тук. Ама отзад... Сега втора гонка, това било Шудновски връх. Тук се събираме да продължим с нашия филм. Филми ли правиш, бе? Сега, да, разбира се. Тук организацията е сериозна. Ще има екшън. Докторе! Ти ли ще кара джипа на това? Аз ще карам на здрав. Е, там номера ще остане моят джип да троши. Добре, окей. То номера, бе. Ай, го начин твърдо ниско и постоянно. Видиме, значи почваме. Единица, бе. Нали ще дойдат? Преместваме се към втора гонка. Малко сме на контрапосии. Ще е силно. Ще оставим. Бавно се предвижваме към посиите. Няма прясно минавано. Лисица е с тук. Сега. Са също така доста важни посии. Духа и носа. Да. Така отдолу е дерето. Сега е тази пътека и она е там. Я да симпа. Основно е тук тая. Тая отгоре по ръба и е там слизат, дето сети ли са? Е там. Да. Дето доктора. Тук има една, само че тя минава е тук нищо покрай теб. Оля, тук е тук също слизат. Е тук също могат да се слезнат. Така. Но тук е по-рядко слизат. Тук не слизат толкова често. Ето тук тия направлението тук надолу. Така. Само че слизат тя от тук, от татък. И върват по пътя насам. Знаеш. Ето от тук. А от тук виж къде се свлича. И хващат на летво нататък под теб. Тук надолу няма какво правят, тук е дълбоко дерето.
Тук също слизат. Мога да слезне някой, обаче ни хваща. То ще хвани нататък. Сещаш ли се? Тук на бука си седи, обаче всякой, тъй като тук също е бука, е хубав пост. Само че тук като тръгнат да гонят, трябва да завъртят от татъка. Ако се тръгнат надолу да скачат назад. Сещаш ли се? А тук ще мини, той ще дойде при мен от татъка. То реално аз седя там на ръба, зад ръб. Ама не отиваш на равник. След дерето. Не бе, преди дерето, бе. Реално в дерето седиш там. А Дойчето беше миналия път. Дойч е бил, мисля, че някъде да не е, може и джипа и тук да е бил. Защото прасето е минало някъде е така. Тук е минало. Така оттатъка ниско е минало и се е спрял там в ниското. Но го е усетил него при всички положения. Наслушвай се, ти в ония район целият ще се наслушам. То сме двамата тук. Наслука. Принципно аз съм... Да бе, те тук са пост, тук е пост бе, тук този район не там е Хикс има. Тук е пост района. Но тук се оставя пост, когато няма оттатъка. Тук ще е последния. Има ли оттатъка, тук не се оставят, фащат се уния основните оттатъка. В началото. Тук като гледаме вървяло животно, но е старо. Има минавано, но старо. Прясно няма. Продължаваме по пътечката. Продължаваме по пътечката. Така. И стигаме до татъчните. Стигнем до посията, където ние ще застанем. Ама се види колко е дълбоко дерето. Тук прасета не минават. Минават тук оттатък. Това е пътеката. Така. Тук е доста опасно. Трябва да се държим, защото е хлъзгаво. По тези камъни шумата е доста хлъзгава. Пак тук ни го огрява слънце. Така. И идваме на поста. Това тук е поста. Сега. Прасетата идват от тази посока, по тази пътека, тук отгоре. Виждат се, минават настрани и продължават нататък. Ако имаме късмет, ще заснемем кадри с стрелата, където е тук пътеката. Минават на страшния край. Ние ще застанем там между буковете, за да имам видимост и насам и нагоре. За сега това е. Вземаме позиция и вземаме позиция в дерето и ще видим какво ще ни докарат кучетата. Тук ще има ли.
Тук сме на поста. Много добро място. Ручейчето тече хубаво. Веренцето. Чакваме евентуално някое прасе да дойде по билото надолу. Да премини дерето. Основен пост. Пренебрегван от колегите, но тук е гара разпределителна. Се надяваме, че ще имаме и добри кадри с сука. Проверим случайно да няма някакво легнало прасенце по пътечката. Обичат да се скатават леганите тук. Значи има легалки тук. Мога да се скатай. Тук случайно. Без да го разберем ние. Да проверим. Няма. Нямаме тук някое легнало клиганче. Така. Ще се върнем обратно. Тук също хубави постове. Няма прасенце. Пак да проверим. Още мъничко. Рапчето. Някой. Може би
легнал. Който тук се скатал. Култура. Този ръб. Хайде да си направим една проверка и връщаме се обратно. Тук прясни легалки. Интересна работа. Много хубави прясни легалки. Това прасе е лежало миналия път пред нас. Това е лежало пред нас. Човек. Мони, чуваш ли ме, бе? Легалките. Това е много добро място за прасенца. Тук уникален ръб. Викам дали ме чуваш, Мони. Абе, аз идвам сега тук, проверих да няма някакво легнало тук покрай мен, ама няма нищо. Свърши и тази гонка наша. Тук. Ще видим сега, пред нас не излезна дивеч, кучетата минаха. Може би караха нещо надолу, но какво точно не можахме да разберем. Сега ще видим, като се съберем, какъв е резултата от тази гонка. За сега спираме с видеото.